Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на NekaGrand Debugging Files, където ние ще се опитаме тоя път да отключим Зара. Кое значи трябваше да убием Айсек с Булбеби, нали така? Нека играем с един от най-гадните герои в играта. Да. Ако не знаете кой е Булбеби, той има 3 сини сърца, има отвратителни статове. Ето, може да видите сида ми, който ще го пише най-вероятно в описанието на клипа, ако съм оцелял. И да. Има, какво са му статуите? Поне има 2 демидж, което е хубаво. Той няма хелт и не може да има хелт. За разлика от други играчи. Също тук не знам дали може да има хелт. Ейзизъл или как се му съчетеника. Също започва без хелт, ама може да има хелт. С този герой може просто да седем лайна, това е. Това ме е скил. Тази огромна стая не ми харесва въобще. Тази огромна стая. Има кефи. Въобще! Това, тия огромни стаи са доста трудни, като нямате с кого да ги изринете. Ужас! Ужасен летаж, май. Каман, не мога да ги убия. Статуите ми са отвратителни. Трули ужасни. Хелта ни ще е много голям проблем. Освен ако намерим Dark Bum. Dark fucking bum, умри ти бе паяк. Това дето спамва паяци, колко шибан хелт има. Явно 3 милиарда, защото го бих в началото. И все още е живо. Оли шит, червените имаха бонус хелт, доколкото си спомням. И даваха хелт, да, червен хелт. Значи не съм забравил. Когато свърши този стрим, вече е 10 нещо ми. Значи, след една минута. Как се отключва Булбеби? Как се чете Википедия? Не помня всичко. Не знам, просто го отключих. Мисля, че убих Айсък. И ме отключи Булбеби, но не съм сигурен. Ще трябва да гледате клиповете в YouTube. О, не, това е шанс за нокът, за крика на... О, май фукинг гад, супер рад, сериозно. Нямам байд демидж, мога го убия. Самоубий с бомбата си, бе. Той пуска самосочващи бомби, които тук са по-малко досадни. Окей, 2 бомби взехме. Това е добре. Все още не съм ударили. Искам item room. О май гад, тази стая! Защо трябва двойно големи стаи днеска? Спълни спаяци с под 500 000 хилд. Уф! Това е, не е чаленджер, но нещо като чаленджер, защото трябва с този герой да убием Айсек. Който ще отнеме най-вероятно 100 000 руна. Каман! Come here, spider! Oh, fuck you! Много е важно да не мога удрят. Много е важно да не мога удрят. Отвратително важно е да не мога удрят. Ти да се махаш? Няма да... Ти Торън, няма да греш. Идох. Точно Торън. Те не ухилт. О, ключ. Добре. Нека ти убий сърце. О, да, орбитър. Добре, това не е много хубаво. Ама поне имам орбитър да ме пазят. Остана умряли, може би да, може би не. Син камък го идет тук. Къде това син камък, бе? Ти внимай с езика. Внимай как говориш, сине. Явно не е бил тука. Може да ми кажеш дали ставам за мод? В смисъл, ако не само за мод, никой не става за мод, аз казах, че няма повече модове. Мисля, че го казах. The fuck, син камък? Може би трябва да си купя повече очила. Стаята на мини боса. Е, what? Възможно е. Има ли мултиплеер на Айсек, да? Даже има и такова. Даже има и клипче, да съм качил. Окей, това се струваше. Върнах си бомбата едно сино сърце. Тъй, че да, това се струваше.
Има локален мултиплеер, където може да играете с някой приятел, но той трябва да е на същия компютър. Пиу пиу пиу, вот. Защо се спална тази малка гадина, не гъща? Оф, този бос ще... Той е буфен! Този бос преди беше easy win, сега в момента е не easy win, защото има супер много хелт. И не може да се самоубива с бомбите си. Кой го прави доста по-бавен за убиване, бих казал. От преди можеше да го лъжите сам да са цели с бомбите, с които взимаха една трета от хилта някъде. Ама, това е ребърт, тук нещата са фикснати, слабите босове са бъфени, а силните босове също са бъфени. Ако от тях. Уау. Ми е speed up. Пим сърце. Не съм много доволен от damage си, ама. Имаме колан, имаме титлата. Може да ми кажеш как се... Как се прави Minecraft на първи клип? Как, какво? Какво значи как се прави Minecraft? За кого всеки иска да е мод, не знам, аз казах, че повече модове няма да има. Оф, както и да е, ще го вземем бебето, защото все пак е нещо. What the fuck? Oh shit, шибаня кърс! Ми, I wanna be the very best. Оу, oh, да! Въпреки, че... Не знам дали се строя, изхъбих си едно от хелта. Имам само един ключ, няма влизам тук за сега. Поне имам едно бебе, което е малко демидж и затова го взех. А пък нямаше като влезна да ни, шанс да не го взема вече. За да се биеш с Мега Сейтън трябва да вземеш един като тим две части и ключи да пъхнеш между очите. За тия неща, дето ми ги говориш, съм много далече от тях, защо даже не съм отключил нито полорида, нито негатива, така че няма за какво да ми говорите за неща, дето са толкова силен гейм. Как се прави Майнкрафт. Ми, сега даш учиш Java и почваш да пишеш супер гарен бъгъв код и създаваш Майнкрафт. Така се прави Майнкрафт. Ама трябва да го напишеш така, че да спича на компютър с 5000 ядра процесор. Това е тайната. И да иска 500 000 гигабайта RAM, че се поддържа сървър. Йеп. Ела така пак! Ела така... О, шит, това камък. Ай, сини! О, фак, тия сини сърца. Исуфе, имай милост към мен. И ми давай повече сини сърца. Че съм гладен. Какво подявалите паяк, къде си? Ела така. Вапак! Не, не да скачаш толкова спокойно, моля се. Кой изпечели раздаването? Пеш шарката. Какво е Polaroid? Polaroid е снимка. И тая игра ви позволява да стигнете в че... да отидете в честа. Item room, къде си? Oh fucking shit, въобще не ми се занимава с тебе. Явно ще трябва. Най-якото е, че не се прави демидж. Има малко хелт. О, мерси много, че ми намери супер тайната ста. Хапче. Феромони, ужас. Destruction. Това ме е така. А не, вече бяхме в Item Room, чайте, аз забравих стар човек съм. I forgot. И тая стая. Интересна стая. С пари и паяци. И стотинки и нищо хубаво. Не. Пак скарах някакви стинки от тая урна. Взема и тази стинка, която не е най-хубавата стинка на планетата, ама... Всъщност... Не, всъщност... Ай, вярвам. Вярвам в силата. I believe in magic. Странно ме да ти викам Евгений, ми не ме е странно, затова не ми вика Евгений. Заради да се опитваш да отключиш? Не. Какво така да мислиш така? О да, това ми хареса. Това айтъм не беше много хубав, ако трябва да съм честен. О, fucking shit, ще дрифтнеш така ме, разбира се. Поне този мозък дава някакъв демидж. Оки доки. Оф. Трябва да внимавам с мозъка. О, поизна ги двамата, страхотно. Браво мозък, тя нота в тен, луд мозък аген.
Поне демиджа ми е вдигнат малко заради мозъка. Сега ти стой, стой, стой мирно, стой мирно, стой мирно. О, шит, мозък, why do this? Лас. Окей, това се струваше, дай си върнах единия ключ. Тя мозък. Аз съм срещал с готика на жива, но му казвам Евгений, но... What? Найн. Омразен бос. Поизнат е. Много ги мразят тия малките. Особено като те така се путат към тебе. Holy shit. Вау. Забравих, че прави така. Добре, мозък. Уф. Какво подявалите това? Damage плюс range up, съгласен съм. Фак. Това е летене, майма, аз нямам хелт. Не мога да взема нищо без да умра. Няма ли негър, че съм от черни сърца? Трябва ми Dark Bomb, ако взема Dark Bomb ще е най-якото нещо в играта, ама. За жалост нямаме Dark Bomb, Dark Bomb ще да реши проблема с този герой. Добро, в честа ли си? Не. Много съм далеч от честа. О май гад, тая токърс. Моя мозъка уби нещо. Ох, те с грид хедове. Ох, те с грид хедове. Ох, те с грид хедове. Come on. Оу, yes! Това е по-хубаво, не ме интересува, това може да е спасението ми. Това може да е спасението ми. Не, тази стотинка няма да е спасението ми. Ох, колко бе тъмно. Оу, я едното нещо направо се спална мъртво. Що ще вземем, тоя айтъм ли? Защото тоя айтъм ще ни даде да си спамваме сърца от време на време. От хиляди години. И бомба, разбира се. Колко ти ядрен компютър, отдолу пише какъв ми е процесор и колко ядра има и всичко, и колко рам има, и колко кифтета обича да иде. Хапчета. Ако е балсов стил! Лък ап, добре, съгласен съм на лък ап. Търсим батерии и сини сърца и темперанс не търсим въобще всъщност. Темперанс е едно от нещата, които въобще не търсим. И то с Curse of Darkness прави паяците са толкова трудни за виждане. Да, разбира се, ще не даде червено сърце. Любимото ми. Малко се мечтава да имам червено сърце на този герой. Твоята коса, ходил се на фризор да я поддържат? Не. Не ходя на фризор. Поддържам се самичък. Пари, бомби, пак е нещо. Подявалите е това. Magic Fingers. Pay to play. Не знам какво подявалите прави Magic Fingers. Не знам, че ще штрака. Но не знам точно какво прави. Ау, не! Муха, плиз. Заби машината, фак. Има библия, която не искам. Ако трябва да съм честен. Ес, взе го! Обрахме го! Това беше обер, момчета! Dark Bomb, къде си? Шибан... Oh my fucking god! Това не съм го виждал от бая време, жълтата версия на гърди. Чайте, че ме е страх от собствения ми мозък. О, защо ме удари, бе, пич? Оф, няма ми да даде нищо сега. Трябва ми спешно... А, така, сделка с ангела.
Това е пълно безполезно за мене. Fuck you, Ангел. Оф, живота е гарен. О, да, намерихме едно силно сърце, това пак е нещо. Косата мие ли се и как ни се разплита? Много е сплетена, прекалено е сплетена, за да се разплита, пък мие ли са? Не знам как си го представиш да не си мия косата, смисъл. Не ти ли звучи някакво такова потръсно? Оооо, камон, дай ми си неща. Сега Бул бебе ли си? Ми, да, бебе съм и съм Блу. Чакай, мозък. Го, мозък! Fuck you, мозък! Fuck you! Вау, черно сърце, найс! Та книга, избива си парите от всякъде. Кажи каква да игра да игра. Half-Life 3. Как се плете тази коса? В интернет пиши. Има уроци. Искаме ли аркейд? Искаме ли аркейд? Но не, първо искаме шоп, защото може да купим нещо яко. И може би не. Го мозък, го мозък, го! Оди мозък се из... О, о, да! И намерихме тайна стая! Тайна стая! Тайна стая! Взем това, защото другото не ми трябва. Ще пробваме късмета с фей това. С сей това. Tears up, страхотно, атак спид, скарахме. Бу, фъкин бейби, бичес! Го мозък! Поне демиджа би стана хубав от някъде. Гледай вчера порното на гледа. Чакай малко. Да. Исках само да си очистя малко чата. Това не се оля. Разбира се! Разбира се, че ще отидат нагоре. Не се и съмнявам. Окей, какво става тук? Карта, която е High Priestess. Какво е? Чантичка да мога да нося два тринкета. Взема. Що ще взема? Шот мо! Чекай, какво подява ли ти? Какво? Мозъка! Фак! Мозъка! Range down, пука ми. Дай пробваме така. Какво е това? Speed up. Жалко, че няма буб. В смисъл, трябва да ми баса в стил. Magic Finger, един coin, damage, за enemy syndrome. No. Най-ужасното нещо някога. Добре, поне Poison-а може да го уби. Гледай го, гледай го, гледай го, гледай го, гледай го, какво прави. Ужасен. Ужасно нещо. Така. Дай ми нещо, сили сърца, игра! Какво подява ли ти? Какво това? Това хубаво ли? Unicorn stump, you feel stumped. А. Вещам се какво прави. Правите безсмъртен за малко. Така че не го ще. Не! Не бе, дай ми сили сърца бе. Ох, това ставаше тясна заради този мозък. О, найс, от някъде изкарахме силно сърце. Аз съм доволен. Please, Jesus, give me dark bomb. О, фак. Това няма дали. Трудно май. Давай крак. Мама. К
Крикаме на мама, настъпа боса и направо го щупи. Дай ми нещо хубаво. Цап да не е хелтъп. Добре. Speed range. Съм бърз. О, добре, това може да е хубаво и често е. Капчета. Лък ап. Фак я лък. Радня. Крова бомба. Вау, това беше клоус. Паяц. Ужас. Ужасен живот, сам това мога да кажа. Ай хвам в аркеда. Ай хвам в аркеда. Вау, колко съм бърз. Право съм прекалено бърз. Колко ти е късмета? 3. О, фак е. Motherfucker! О, добре. Все пак. Все пак имаше някакъв смисъл от това. Това пък ми дай 10 тинки. Бах тя като. Знаеш, като ти без тъм, че не можеш да направиш. Пайм това. Оф, ти се дозаш на нещо. Ти трябват ми сини сърца. Спешно. Абе, със сърцата познавам, а не изцвета. Кой ти любим герой след Кейн? Мам всъщност. Айсък може би. Новия герой Ейзъл. Ейзизъл. Ейзизъл. Безизъл. Нема кейф толкова много, защото е много лесен. В смисъл, летение и бримстоун. Това няма да прави играта супер лесна. Ще даже. Не, не ми е... Изизил. Топката не дава ли повече сини сърца? Дава карти, това дава всичко. Ама топката се зарежда на много повече стаи, тъйче. Гордо, кога ще правиш гивове на тази игра, като станете много хора в стрима ми, аз ще кажа, вау, много хора, заслужавате да бъдете възнаградени с игра. Вау, два златни честа, това е много изкушително. Но за момента... О, факин шит, какво става тук в тази стая, бе? Мисля, че мозъка довърши всичко. Не се загледах, ама напълно вероятно е. Оооо, че съм бърз! Get on my level, Scrubs! Get on my level! Знаете какво? Оцените някакво пъти тази става, въобще не се струваше, затова смятам, че тоя път... Че то... Fucking shit! Че тоя път ще се струва. Оооо, да, тоя път се струваше. Демидж простир са! Пляка, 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 пляка. Поне демиджа ни вече истински имаме бая сини сърца. Но нямаме все още сигурен начин за сини сърца. Мисъл... Нямаме нещо, което е задължително да ни дава сини сърца. Какво подява ли те това? Раминг спид. О, да! What the fuck? Какво подява ли те това, раминг спид? Ми ще вземем това, защото можем. Въпреки, че май не беше разумно. Ама, оу, фак, разкрихме мапа май. Я не мога от сера с шибания че... мозък. Вече два пъти. Аре! Ох, заблема ръката направо, бе. Ужас. С кой герой си? Так спида истински, так спида истински. Останалото не е истинско. Ужас. Слушалки. Само това ще ти кажа. Ох, майнта ме отключите. Ну! Бе, не кажа, но бе! Не бяха, приятели! Фак, искам си сърца! Кой еде за закуска, освен банчките? Тайна майна. Атак спида истински. Демиджа е истински, всъщност. Демиджа е 4. Как е възможно да се развиеш в YouTube с 0 сабскрайбера и 0 вилара от 0-та ми? Почваш да качваш яки клипове и се молиш хората да им харесат клиповете и правиш яки клипове и така. Това е тайната. Не трябваш да издавам. Правиш яки клипове и хората ще се дойдат. Защото ако някой ти хареса клипа, ще го пратите на някой приятел и ще каже: О май гад, виж го то! Играе Майнкрафт! И хората ще кажат: Вау, това е ново и оригинално да играеш Майнкрафт! Не съм виждал друг канал, където играят Майнкрафт. Гледам този канал. А, не, това го отварям, не ме интересува. RS increase speed and nuts horns to your side of your eyes, which you damage to touch. What the fuck, сериозно ли? Пак ти якото.
За първи път го взимам. Чай се, чай се, чай се, чай се, чай се, мозъка на смъртта. Bob's Brain. Нещо, което много въпрецаква. Ама на момент ти ви помага. О-о. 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 Пляс. Ай, беше да по-добре да дозира тази бомба. Кво има тука? Батерия, който е още един опит. Мерси много за червеното сърце, игра обича. О, не! О, Исуфе, не! Исуфе, плиз! Исуфе, ще ходя на църква! Обещавам! Само ме отърви от тази стая. Ще я запаля свещичка. Моля ти са не. Нищо, че приличам на сейта, но всякъде на външен вид, ама... Плиз, хелп ми! Сериозно. Окей, червен чест, кой има тука? Червен чест има сино сърце, фак е! Тук, ай, взехме айтем рума, взехме всичко всъщност. А, не! Не! Не, моля ти се, Исуфе, не най-гадния бос. Заредяй тоя лазер. И заради шибаните очи. Плиз. Поне мозъка с мозъка да го изчопля набързо. Той изстрелва, ако седите пред него, изстрелва лазера, който няма почти как да го дожните. Да, защото е инстант. И шибаното око. Към чувство, че ставате безсмъртен за много по-малко. Изгубих бая хелт на този бос, който не ми харесва, но... Имаме Shot Speed Up. Имаме и карта, която е Wheel of Fortune. Запазвам за сега. И тук имаме... Кво подявали ти? Holy Shield, yes! Yes! Сега ще кажеш, че ноготи, какво прави Holy Shield? Holy Mantle. Сега могат на всяка стая да ме ударят веднъж без да поема демидж, което е много хубаво. Което е много хубаво, защото по принцип мен, както виждате, не ме убиват наведнъж. Ами ме убиват за няколко стаи. От тук... О, фак! Добре, ето това ме спаси в момента. Holy Mantle ме спаси. От... Парализа, разбира се. Holy Mantle ме спаси от тая експлозия. Някъде казахте син камък. Къде е синия камък? Има син камък, уе! Ама вие не се притеснявайте, като видите... В смисъл... Пишете в коя стая има син камък. Тук ли има син камък? О май гад! Има жив спаяк на моята стена. Има паяци даже и в реалния живот. Мога ли да го фана и да го покажа? А, не! Изплаши се и падна! Паяк, ще я те покажа на стрима. Има син камък, бе. Къде? Как да си оправя си... Сивия екран на Community Remix, инсталираш си новата версия на... Това. Инсталираш си новата версия на Flash за Internet Explorer. Къде беше синия чест ли? Син чест. Не помня. Знам, че синти огнови дават някои сини сърца, се чуя дали да не се опитам да ги взривя. Всъщност... Пак това няма да се струва. А не, ще се струва, защото ще заради... Ако не изгубя хилт, ще се струва. От към айтеми. О, не, види двамата. Моля ви се. Моля ви се! Трябва да сме приятели. А, демиджа ми е невъзможно висок всъщност, чак сега го осъзнавам. О, не, тия копелите стават невидими без... Умри, знам, че сте тука, motherfuckers! И какво спечелих? Карта, която дава 2 of spades. Пляс, 12 ключа, fuck yeah. А това какво беше? Парализа, чай се парализираме малко. Какво ще стане, ако стримваш, снимаш игра, която не си купил? Или програмата, която не си купил? Нищо. Не, абсолютно нищо няма да стане. Там където честа Мари върви. Искам ли бомба за ключ? Искам бомба за ключ. При мен синти камъни май не изглеждат толкова видни, колкото при вас. Вярваш в духове, нуп. Тя, иска да задаря парите, ма сетих, че машината беше бъгнала. Как дърпат. Долу вика тя. Добре, вие можете го видяли 10 пъти, ама не забравяйте, че аз гледам чата докато хора, така че се отказвам.
Мина го 10 пъти. А винаги осъзнавате, че на моят монитор играта се вижда по-различно, отколкото на вашия. Аз затова... Оу, найс. 4 бомби за едно сино сърце, не ще се страдаше още. 5 пъти го подмина. Ми аз пак казвам, че... Да, стане. Когато стават има сърце на мапа? Тука? Ноп. Тука? А, то с посредата ли бе? Не, не се струваше толкова търсен, има както да е. Тя ще взрива една машина всъщност. Намерене, за един ключ толкова търси. О, Бубе ми забелявах, че изглежда супер странно, трябваше да оставя рекламката. Оооо, да! Оооо, да! Оооо, стъна! Оооо, стъна! Стъна истински, момчета! Имаме стън! Имаме фриз! Имаме стън! Имаме фриз, мърфакас! Кой е това? Не, не щем този детонатор, моля да се игра. Имаме стън! Имаме стън! Имаме стън, момчета! Взехме стън, вече сме опнати! Ааа, умри в стън! Fuck you, умри в стън! Кой има тука вътре? Две черни сърца, fuck yeah! И даже се тръгнах, защото имам holy mantle! Най-опнатия предмет някога създаван и тук имаше някакъв начин да взривите три огъня наведнъж, мисля, че беше така. Нуп! Да, шанс. Сериозно ли? Айде да видим подаден опит. Сега съм непритеснен от към хелт. Намери си гаджет за кооп и айсек, по-забавен стрим. Аз стримвах кооп с Весо и с Агроном, ако искате може да гледате в канала в YouTube. Кача един епизод, днес ще кача другия, защото имаше интерес за още. Хората казаха, че искат да гледат как Агроном ми точи хелта. Ето стъннате. Оф, разбира се, че ще му удариш копле такова. Това не си върнах силното сърце. Тос мозък. Тос стън. Го, мозък! Го! Айде де, мозък, why do this? Glass. Мани. Сино сърце! Батерия! О, ес, черно сърце! О, но. Искам да оцеля някой от тия гадини, докато са близко до череп, за да... Това да го взривя с надеждите за нещо. Гадно копеле, поне, оп, холи мантъл ма спаси. Аз ще да завъртя конзолата на стрим. Хайде на гъл, какво да го караме така някак. Не, там има шоп. Ключи. Ай, ще го използвам, защото в този час може да има хубави неща. Вау! Damage reduction. Имаме шанс да блокираме damage с предната си част. Той имаше шанс да оцелее. Ставаме доста спуки между другото. Спуки, скери, димън. Що лодо ти 18+, защото има кръв и черва в нея. Ляво, дясно ли среда? Първи е написал, има шанс да спечели скатула за мен. Ако не познаете, бабавам. Дясно, Дредфал. Страхотно, последните пъти не ме разочаровате, чат. Не ме разочаровате въобще, аз съм щастлив готик, мога се пенсионирам. О, откъде ще ми остана едно сино сърце? Искам още един тринкет! Искам още един тринкет! Туп. Вече имам два тринкета между другото, както виждате тук. Кое е това? Двойни пари? Two of hearts. Мога взема и това, да стрирам така, какво ще кажете? Давай атак спид между другото това. Не смятам, че не трябва атак спид всъщност. А не, атак спида може да стане повече. Искам още един тринкет. Та батерия не помня какво правеше, мисля, че зареждаше. Пак, това се взриви, разбира се. Това ще ми даде. Пентро, чейндж. Не знам какво прави чейндж. Страх ме е. Не разбира какво прави чейндж. Искам да ми промени статуята или нещо такова гадно. О, не, тя... О, не, копеле, спавам са в мене! Thank you very much. Justice.
Ми... Не, няма се връщам за едно силно сърце всъщност. Ел къде е. Change my сме на всичко на земята. Сериозно? Ама в стаята ли? В стаята ли сме на всичко на земята? Много кръв и червай има в ода. Чай ще пробваме, ако наистина така. Къде е косата? Ти постригах, съжалявам. Това е тайната. Оу, факин ключ! Чай, аз къде отивам бе? Аз съм бавен, бавен мозък. Не, скатува ми махна рогата. Чай, кой скатува? Наистина ми махна рогата. Сигурно си, че пробваме всичко на земята. Ми... I don't know. Чай, пробваме още няколко пъти. О, това не ми трябва. Дай ми карта или хапче или нещо такова, или е тази бомба за ми... Може тази бомба също, да. Това с като ли не се струваше? Да, ама пък ме пази от мухи. Чайте, всъщност, два ключа за 6 бомби. Знаете ли, че май се струва? Защото няма много бомби. Така че ще ги взема. Чайте, че съм прекалено бърз, бе страх. Йо, мозък, внимай, какво правиш мозък? Ме разчарвай, моля се. Червено сърце, любимото ми. Яйцак! Стъннат крак! Яйцак! А, мисля, че ще оставя гамата да е толкова висока, защото ми се струва много по-лесно да разпознавам нещата. Да, сега поне мухите не ме закачат. Яйцак! Мозъкът прави страховит демидж. Крак, стой стъннат завинаги. Стой стъннат завинаги, крак! И това ме оцели. Нямаме холи мантъл! RIP IN PEACE ZEK! Regeneration плюс хп, жалко че не бачка за мене. Поп, дявал ли ти това? Invincibility at a cost. Какво? Това мая прави безсмъртен. Invincibility at a cost, ма не ма кейф. Викаш, че няма кръв. Или ги има кръв. Кой бе? Опа, айтам, какво прави? Не мисля, че го искам, честно казвам. Не мисля, че го искам. Grants Bet of Life Invisibility with used. Item is drained to chase. Wizard Goblin. А че майната му? Wait, I believe in magic! Magic. Oh, magic to be believed. Кеф ма как изглежда Bull Baby тука. И съвши... Сега, после е някъде в края на тази свастика. Oh, fuck! Знай си. О, мантала ма спаси! Ето, кой ви казах, то мантала е най-опнатия айтъм в играта, защото... Защото ви позволява да ви удрят веднъж на стая, което за мен е достатъчно. И може да влизате в етия стая без пеналти. Чай да внимаваме, че това мозък терорист. Какво подявалите си ти? Лък ъп. Колко повече късмет бе? 4. Еко? 4 късмета. Нали това е късмета там? Надявам се, че това е късмета. Това сърце не може да го взема. Колко черно сърце, отколко силно сърце. О май гад, тази стая. По всяка стая тази стая, но може да е по-зле, имаш такава стая с маски. Ясна стая. А, с маски! После не е тук, така че майната му. Fuck the police! Стъна е... Доста интересен. Мерси за сърцето. Два ключа за златен чест, а да пробвам. Карта. Девел, добре, това ще е демидж. Ще намерим боса. Motherfucker! Колко не става този рън? 36 минути, holy fucking shit.
Окей, сега продължаваме да търсим боса, защото някакво друго да намерим, ако трябва да сме честни. О, не, без такива молец. Ооо, красиво. Какъв макадър е батерия. Сбавен смокбавен. Ведна... Виж един-два клипа в YouTube, за кого става дума? Кое игра ти кеф повече, WoW или Minecraft? Нито... Minecraft. WoW ме е втръснал. И двете са ме втръснал, но бих играл Minecraft пред WoW. Ха! Лапа-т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 апа. Чай, това не се пада за втори път или аз се бъркам? Какво подява ли ти? Ма не смятам, че го искам, въпреки че дава attack speed. Много трудно са целите с него. What the fuck, аз не го взех. Fuck! Всъщност. Може да го взема. Айде ще го взема. Айде да направим играта забавна, ще го взема. Ама пък тогава тесните стаи няма да мога да стрелям в тях направо. Айде да вземем тебе. О! За малко да му излъвиш, пич. Бре, бе, къде е шопа, бе? Няма шоп никъде, сериозно ли? Ужас. Ужас! О, фак, сега ще има голяма стая. О, не! Всички тия диглети, плиз! Плиз, диглет! Еми, чао, диглети. Ей, тъп. Фейтъп! Мая се, че дава шанс за сини сърца. Надявам се, че дава шанс за сини сърца. О, да, красота. Стъна и мозъка бяха много приятни. Да, и жалкият бос. Чай да пуснем книгата за беляло, да имаме много повече демидж. И тоя бос беше просто унищожен от стъна! На бат го... Ей, ще предлазиш към мене, докато мираш. Гледай го как лази към мене, докато мира. То там стъна във въздуха, много щастлив. Окей, това е супер жалък бос. Щастлив съм, че ме се падна той, защото е супер лесен и не вярвам да изгубя хилт. Което... Дали ги е хубаво? Аз само първам, че имам толкова опна трън. Evil плюс range плюс shot speed up. Holy fucking shit, колко по-опнат може станеш. Качулката, която ще ми даде... Черни сърца? Оу, това направи бъдно зловещо. Не вярвах, че стане така. Оле, всъщност пробачка, екаре, даде ми черните сърца. Уп, вижте как сме два реда сини сърца. Така, един ред сини сърца, един ред черни сърца. Уп, уп, и застанал до Сейтън. Бос, доста сейтънски станахме този път. Кой бос е по-силен, най-сик или Сейтън? Мисля, че Сейтън е по-досарен за мене поне. Айсик е повече Bullet Hell. О, но! О, но! О, о, аз съм мантъл, бе. И... Вау, мога ти я направя при Сейтън. Само, че ние не трябва да идем при Сейтън, така че да. Ние трябва да идем при Айсик. Че, не имаме ли полуруда въобще от импресък? Не, той не трябваше полуруда. Мозък, плиз! Това мозък много ме плаши, бе. О, шиба мозък. Имаме бая хубави неща. Смисъл, ако намеря някакъв букъв беляя или нещо за демидж, живота ще стане много по-лесен. Аз не се шугувам. Това е доста интересен рън. О, но, мозък, do your job, мозък! О, да, мозък. О, да. Че. Умре. Ой, това бомба. Тук няма бос, така че майната на тази стая. Кажи ми, хайде. Dog the King, здравей. Ко става? Ми ти не си ми писал май скромба, бе. Е, в момента да се чета долу чата, за което съжалявам. Стън, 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 мозък. Стън, мозък. О, да, унищожен завинаги. The destruction is real. Спри да спамваш мозъци. Ако спамваш... Това е грях да спамваш тия гадни гадини. Кво има тука, бе? Кво има тука? Тайна стая, тайна стая! Друг път тайна стая, никакъв път няма намерим тайна стая. Особено всички мини пъти, които намериха тази стая. Какво подява ли те? Аркейд? Някакво да вземем от аркейда, ако трябва да съм честен. Машината за донейшн беше щупена, така че... И всъщност... Да, това ще е... Мога да взема някакво по-хубо хапче или карта? Може би. Или Pretty Fly от тука? Pretty Fly. Pretty Fly. Чай, че тук заложих без искам. Дай ми Pretty Fly. Дай ми Pretty Fly. Дай ми Pretty Fly. Pretty Fly ми дай. Кой е това? Range up, страхотно. Ала аз съм някакъв много... Много готин изглеждам. Всяка черна качулка, маска, рукца. Сейтън би трябвало да е доволен. Знаеш какво? Фани тази бомба. Вау, това ми позволява да ходя върху шипове и кръв. Fuck the police. Взем го.
А това даже не знам какво прави трикъл чардж, но мисля, че ми зарежда по-бързо айтема, не съм 100% сигурен какво прави батерията. Но сега в момента може да ходим върху шипове и... всякакви други война, да. О, но, мантъла ми замина. Добре. Убих... то мантъл! Вижте, ако го нямах, колко хелчета аз съм изгубил до сега. Кой е това? Magician Auto Aim Сълзи, смятам, че това ще е добра инвестиция. И мантъл ми отново мгновено замина. Сега мога да скоря върху кръвта ви, бичес. I don't care, то айтъм се струва много. То тринкет, ето тринкет се струва много обаче. Знаеш, че под качулката имаш едно. Чух, не казвай на никой. Те няма да го намешат. И сега тъй като имаме оптати, ще копа. Потяло ли ти е това? Пубертет. Карай, вече имаме коса. Махнем за маската от пубертета. Ой, шиет! Ще го вземем. Ще го вземем. Ще сме по-богати, ама босовете ще се спамват двойни, може би. Е, че ли пука от двойни босове? Ни сме... оу! И отново замена. Отново замена мантала, който ако беше... ако го нямаше, щяхме да сме ударени. Да, проблема в Айсък е, че както казах много пъти, вие не умирате наведнъж и ме умирате много, много бавно. От тук от една става по 2 хелт, от другата става по 2 хелт и бавно играта в... убива така. И... тоя мантъл ви позволява да намалите този проблем значително. Мантълът според мен е един от най-силните предмети в играта. Не е демидж предмет, ама за оцеляване. Мия мантъл. Ай при бос. И всъщност е последен опит, така може да има нещо. Да, тия двамата църволи. Спамет с лазери! Мозък е. Знаете какво, дайте ми хелт. Дайте ми хелт. Не, хелт. Това стинка. Ай, сходим. Забравя се, че подкачувате. Не забравяй така. Окей, няма забравяна. It lives, вече е It lives, не е Isaac's Heart. И стъна истински! О, но стъна не е истински. О май гад, сериозно ще трябва да те убия. Ау, мозък! Сърце! Мислех, че сме приятели. Мислехме, че имаме приятелски отношения, сърце. Ама явно не. А така, стънат истински, дръж го в стънат. Оу, шит! Гол, мозък! Мозък, гол! Не го поизна. О, не, пръскачките само. Окей, това беше лесно. Ми... ай към катедрат! Може би, първата ми игра с Bull Baby ще убия Айсък и ще отключа Зара, което ще направи бъдещи рънове. Много по-лесни. Много по-лесни рънове. По-забавни рънове, да кажем. Сега босът трябва да е в някой ендрум, няма да е тука. Разбира се, че няма да е тука. Ако шибания мозък, имах да го пускам по-лесно. И се използваше по-лесно. Гледай, се пак няма да оцели. Не, ти се стънат. О, използвахме мантала. Ма както и да е, мантала е опната айтъм, както казах. Мантала на спасява, искам само стъни един мозък в челото, бързо мозък, спълни се. Мозъка прави доста приятен демидж, ако не, освен ако не направи демиджа на вас, което се случва често. Аре, мозък, давай, пляс, вижте колко демидж прави. Вау, ще го вземем. Музиката тук също е хубава, слушайте само. Доста църковно. Ну. Добре, пускаме това и дай батерия, която даде стотинка. О, май факин гад, ти ли бе? Унищожението, мозък! Да, да, сега между другото, много кефи плочките, които са използвани за фон, супер готино са направени. Не знам, в църквите такива плочки ли има? Това беше по-лесно, отколкото чаквах. Слава богу, че жертвахме 500 000 неща на Сейтан, за да не даде толкова много демидж. Забрави Девъл Рума. В Девъл Рума нямаше нищо, не съм забравил абсолютно. О, май гад! О, това беше красиво, това беше красиво. Девъл Рума имаше път за девола, така че не съм забравил нищо, повярвай ми. Ако бях влезнал в Девъл Рума, нямаше да мога да отида в катедралата. Like a give a fuck! Пубертет. Още коса може ли да имам? О, пак ли ти, бе? И се скриш тук вътре мене. А така, яш мозък. Eat shit, bitch. То сега ще дръжме ли да е месеце? Дай ми месеце, бич! Месеце! О, сега, ме е страх от мозъка ми. Окей, няма да е месеце. Воу, 10 цента, изкарахме от книгата. О, гридове. Грид, стой, стънат! Не умря наведнъж, жалко. Не умрят от един мозък.
Това значи, че мозък worst item in game. Шугам се всъщност. Мозъкът е много гарен за ползване, ама... Става! По него имаме! По него имаме! Дай мозък! Дай, вярвам в тебе! Мозък, ти си разочарование за семейството! И пак! Добре, този път не се разочарува. Уау, колко пари на това ниво! Забрави Devil Room-а. Е, пак отключи преди мене. Тан-тан-тан-тан. Може би да, ама... Опа! Двама ли сте, бе? Да, всъщност... Аз нализах кръста, така че всякъде ще има двойни босса. Това боли... Някой каза, че това кафялото не боли. Мене ме съмнява да не боли. Опа. Тие като са двама... И цялата стая като е отстрана, но не ма кефят. Ама... Ти има мозък поне... Оу, шит! Мантала за мена! Стана истински. А така привлича си войната към себе си. Забравям, че са двама, така че ще гледам да разкарам. Опа! То скача. Гледам да разкарам единия по-бързо. Мозък, давай, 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 мозък! И не ги удари. О, добре, пръсна един. Всъщност не го удари даже. И даже никой по-изна. What the fuck, мозък! О! Добре, това беше неприятно. Както да е. Едно силно сърце не е толкова лошо. Можеш и да го спестим. Можеш да минем цялата като трябва без да ударя веднъж, ама не! Можеш да отключим ачивмента, ама не, това трябваше да скокне. Два пъти. Обвинявам то. Развали ачивмента. Ей. Срам и позор, колко много червени сърца. Еми, намерихме айсък. Как го оцелих? Ноп. Мантъл, лис. Искам... Книга за damage, please. I suck, get on my little bitch! Плана ми е да... Междуто, Айсък е доста по-труден бос от преди, само това ще кажа. Не знам дали ми вярвате, ама... Айсък е доста по-труден бос от преди. Има лъчи, има много по-гадни атаки, после лети, прави мизери. Пускай и това ми хабиш шибания мантъл. Това значи, сега ще може да ме удари, ще ме удари с нещо. И ще се пусти, и сега ще летни, и мисля, че едка отгоре само можеш да се скриеш. Давай, уби го мозък! О май гад! Но! О, what the fuck, как ще се не помина? О, мри, Айсък! Това ще е страшно. Дай, не оцелих! Оцели, оцели мозък, оцели ти си... О, ес, мозък, давай, damage, please! О! Чакай, какво? Ай, поне направих някакъв демидж на боса. Фак! Yes! От първия път с Blue Baby Айсък. Убит, Зара, лет. Yes! Това ще го скипвам вече, между другото, защото някои хора се оплакваха, че... О, ес, включихме Зара. Сега всеки път, като играем Айсък, ще имаме Зара и всичко ще е много по-лесно и забавно, най-вероятно, защото ще въртим айтеми пак като преди по 2 часа. Така че, както виждате чата, GG, надявам се, че за вас е било GG. И да! О, ще събрахме даже май някаква... А, още една част от полурида се появи. Така че да, остават ни още май... 2 или 3? Я че само да видим какво пише на Blue Baby. А да, убили сме сърцето и Айсък. Страхотно, да, значи там ги пише. Окей, това беше забавен рън. Ако случайно ви е било интересно, следите коментари, както винаги на мен рънът ми хареса и отключихме доста важен предмет. Това е готино. Аз съм щастлив. Отключихме доста готин предмет. Тън-тън-тън. Това е полароид и негатив. Това са и двете неща, аз имам части от двете. Долната част, която е тук, е от негатива, другите две части са от полароида. Така че аз съм отключил и двете. Третия сейф е отключил само негатива. Една част. И да, бори, че гледахте, това беше всичко за този епизод. И бай-бай, YouTube!